Че стана ли манджа? Да, какво ще стане? А, защо ти готвиш? Аз щом готвя е страшно, ама. Ау, ама ние ще ядеме, знаеш, че това е голям проблем. Да, така се. Това си е ваш проблем. Друг път е така нещо. Имам предвид нещо от това род. За вече ли не ти е туски, да не ми си не си ми ги взел да пишти. Ай, бе, не ти ги аз да ги Да, си е добре с пръстенца, като го пипнеш, нали? Да, е добре. Много като ще бъркам на някои неща преди това, но няма да кажа се никой. Той ще мина през огъня. Именно, те че излезе бъде. Да ти кажа, знаеш как Саша не ходи Боб? Бабата като правеше Боб и облизваше лъжицата. За Боб не ми говори, че умирам. А, така.